това ли е или просто няма късмет с клиповете? И какво става, хора? Днес ще играем Fortnite Reloaded Мартин. И този клип го снимам вече за пореден път. За четвърти, бай. Да. За четвърти път. Подържи два пъти. Лайквайте, шервайте, пишете долу в коментарите дали ви харесва тази поредица. Аз съм спал в църква. Вярно е. Хора, падам се. Една от любимите ми помпи за видеото. Бах ти яката игра. Точно за видеото ми се падна екзотик помпа. Гати късмета. Ти брат си. И сега, брате, и сега, защото си знам късмета, сега ще отида, ще се сбия с някой, ще умра и помпата... Твоето любимо нещо да подаряваш помпа. Айде, време. Май. Защото почнах да се бия с едно скинчено, едно живучко. Ако умреш, ще убия. Няма да умра. Айде да видим. Айде, честито! В газето! Те. Убихме човек. Ще дойдеш ли да ми помогнеш? Не. Как мираш? Умирай! Чай малко. Добре. Не мога. Лутвам. То хубаво ти лутваш, ама аз умирам. Еби, нали как че няма умираш, аре? Ева? На колко метра съм от тебе? Снайпнаха ма! Ми ще снайпнат, като не се пазиш. Как се хилва мазенчо? Как чути, бе? Фак. Тост! Е, тука. 106. Ела, приятелче. Не, няма да снайпа. Няма да снайпа. Има снайпа. Yes. То се имал да без помпа и пак ли не убил? Отзад ли ни идват, отпред ли ни идват, от всякъде ни идват. На лайт. Колкото са от всякъде мършка, бе, брат. Не мога. В зоната бягаме. Това е най-доброто решение, което може да направя. Метки. Пуцат ме, метките. Хора, сега пишете в коментарите според вас, изкарах ли късмет тук с това, че ми даде точно меткит, когато ми трябваше. Аз изкарах ли късмет, че ми даде хора точно когато ми трябваше. Аз ще оцелявам. Кажи ми, бандажи. Даде ми бандажи. Аз оцелявам със сигурност. Аз отивам. Аз ще оцеля със сигурност. Той аз ще оцеля. Всъщност не е много сигурно, защото сега почне да би по 2,5 няма да оцелея. Още един, ако ми дадеш, е хубаво. Разбира се, не. Не искам да губя тая екзотик помпа. Затова оцелявам в зоната. Просто тук нямаше какво друго да направя, освен да избягам в зоната, защото иначе бях на 100% дет. Пия по най-бързият начин, защото скоро ще трябва да използвам меткитът. Още един меткит ми даде. Аз съм най-големия късметлия. Аз и сега след малко ще изляза от зоната. Аз ще използвам всичките... Тук има още бандажки. Майко! 12 бандажки! Аз мога оцеля цялата игра тук в зоната. Ага, цялата другия път. Добре, хора. Хилвам в момента с медкит, някакъв ненормален ник скача тук като лут. Не знам хора какво да правя в момента. Имам те такива на граплярата и че трябва да ги използвам разумно. Някой се пуца при мен. Добре, остана ми едно, мисля, че просто ще...
Какво ти причиниха, бе? Аз имам сега една идея. Хора, това исках да го направя в миналата игра, но не се получи. Затова сега ще го направя. Почвам да правя Skybase. Кой е строял тук некадърен? Хора, започвам да правя Skybase нагоре. Има снайпнаха, разбира се. О, късно се усетих, че имам такова дете за глайдер да спусна. Съвсем за малко иззамам зоната. Искаш ли се и аз да имам толкова много килове? Хора, в момента тази игра не знам как имаме шанс да спечелим, наистина. Това е супер Стана трудно. на 40 часа. Дай ми шилд. О, не. При мен има хора. И при мене! Май, аз съм дет. То смеше умрал. Хора, малко ще подкемпим, защото съм дет, иначе. Той преди ме убил го. Че си бутак. Има ли нещо? То си имал снайпер, брат. Чека, може... Добре, това имам една идея Може да в момента. Пак ще си рискувам екзотика. При мен има хора. Аз ще Не умра. трябваше да го правя. Не трябваше да го правя. Бегай! Аз може и да умра. Знаеш ли тази работа? При теб има ли хора? Ага. Навсякъде има хора. Бегай! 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 Закарам в зоната. Фърлям го този чак-джак, защото няма ми потреба. Зоната бипа, но. Добре! По едно бия зоната. Мен ми влязоха в бокса. Умрях. Загубих екзотика. Хора, загубих екзотика! Хора, защо? Защо го загубих, бе? Ти през цялото време в зоната ли ще оцеляваш, между другото? Еми явно. Аз сега съм векна също в зоната, защото точка е сега след малко ще се освободи. Аз съм бая бандажки. Аз нямам абсолютно никакви хилове, но все ще се Зоната намеря. отъпва. Тук ще стоя аз. Чакай, аз излязох от зоната, бе, много съм смотан. То сам дед го убихме на ляпът. Проблемът е, че нямам метките. То и аз имам само 3. То той май имам даже макс. Да, това е макс. Спири рифли. Аз се връщам тук. Любимото ми спири рифли. Тук е много безопасно, брат. Тук е супер Още не безопасно. ми е любимо. И тук май сме в зона. Да. Не сме. Хора, да са бия ли с този човек? Аз не се бия. Ще са Аз бия. няма се бия за сега. Аз ще ходя в зоната. Набих от 20 с кирката, между другото. 25. Много билди тос. Той е брат, как има толкова много материал? Той няма шилд никакъв. Обаче материал си има доста. Ама бомбата ми не стреля, брат. Ай, кръжното ми. Спомнал ли се? Няма. Хора, това видео не са би с него, бе, не са би сега, бе. Еми късно е. Едно. Би ли го брал? Идвам. Има ли нещо за мен? Ръшкатна. Знам, че на ръшката. Аз хилвам докато мога. Аз трябва да ходя към зона. Виждам ги. Ходи. Аз ще ги задържа. 82. Марибулците свършват. Нямаш много време. Спокойно. Дет. Ръшкатна. Дет. Точно сега ли? Точно сега ли играта, майстроли? Аз трябва да съм в зона. Точно сега ли ребутовете свършиха? Да. Най-неудобната за мен ситуация. Зоната по бая би, бе. Аз не знам по колко бия. Как? Как?
Как не го стрелна? Направо по Кажете. вметките не остане. О, не. Не, хора, аз умрях. Ма ти излизай вече от тази зона, ти Не ще мога. умреш. Аз вече Не мога, брат, има навсякъде хора. излез се, иначе ще умреш тук със сигурност. Давай. Използвай метките, после. Майко мила. Лаунчпад. Бързо. Браво! Няма. Не казвай пред тях. Няма къде да се скрия. Строй се! Строй! Не, нямаше как, хора. Просто тук наистина нямаше никакъв шанс да валери. Просто беше дет. Според мен трябваше по-рано да излезеш от зоната, защото ще имаш повече място и можеш там да построиш нещо и да се скриеш, ама нищо. Беше много трудно. Да. И хора, това беше от мен. Така че, според мен клипът стана много добър. Както се дахме в зоната. Така че, от мене имате едно чао.